Със знамена, факли и венци членове и симпатизанти отпразнуваха днес 121 годишнината на ВМРО. Тържествено слово произнесе заместник-председателят на организацията и избран за депутат от коалицията Патриотичен фронт Искрен Веселинов. И преди, и сега Македония е българска! ВМРО е държава в държавата, а едно от вдъхновенията ни е записки по българските въстания на Захари Стоянов, припомни той пред самишленици. За упокойна молитва отслужи отец Янко. С едноминутно мълчание бе почетена паметта на загиналите войни от офицерското братство.